Казвам се Филипа Канева. Благодаря ви, че сте тук на този форум. Днес ще ви разкажа за откритието на натуралния колаген, който се оказа истинска революция в козметиката. Колагенът е неизменна съставка на всеки козметичен продукт. Но защо му се отдава толкова голямо значение и предизвиква потребителско търсене? Защото колагенът е главен продукт в съединителната тъкан на човека. Концентрацията му варира в следните граници. 23% в черепните кости, 50% в прощиалите, 64% в роговицата на окото и цели 74% в кожата. Каква е ролята на колагена в човешкия организъм? Заедно с мекия кератин осигурява здравина и еластичност на кожата, укрепва кръвоносните съдове и има важна роля в развитието на тъканите. Без него няма живот. А вие искате ли да бъдете винаги млади? Кожата ви да изглежда свежа и жизнена? Със сигурност, всяка жена го иска. Вече имате тази възможност. Тъй като колагенът постоянно и естествено се възпроизвежда в нашия организъм, но след 25 годишна възраст, този процес постепенно започва да отслабва. Нарастващият с възрастта дефицит на колаген води до изсъхване и набръчване на кожата. Поради тази причина, полски учени от университета в Дан правят епохално откритие. Те изолират колаген от рибени кожи с строеж сходен до човешкия, или това е така наречената тройна спирала. На тази база фирма Invention Polish Technologies създава натурален колаген Купе 26, чието действие се забелязва само след няколко процедури. Вижте предимствата. Натуралният колаген е подходящ за всякакъв тип кожа и може да се използва на всяка възраст и най-вече след навършването на 25 години, когато организмът постепенно намалява производството на колаген. Препоръчва се преди всичко за изтощена и отводнена кожа, т.е. 100% естествен продукт. Ето ефектите. Той дълбоко увлажнява кожата и предава еластичност, забави процесите на стареене, умекотява мимическите бръчки, което е първият видим ефект. Натуралният колаген се произвежда в три степени – платил, силвър и графит. Разгледа всяка една от тях. Натуралният колаген платил подхранва и регенерира кожата на лицето, шията и деколтето. Ревитализира зрялата кожа и е подходяща ликност на лицето. Особено подходяща и при младежко акне, след слънчеви бани и солари. Натуралният колаген силва е предназначен за цялото тяло и особено подходящ за рехабилитация на счупвания, за професионални и лечебни масажи, за регенериране на старите. Той не просто премахва, той лекува целулита. Натуралният колаген графит се използва за подхранване и укрепване на косата и ногтите при лечението на пъркот след физическо натоварване. Фирма Invention Polish Technologies произвежда уникална козметична серия Colway. Нека да видим кое я прави уникална. Тя е първата световната козметика, съчетава най-новите биохимични открития. Козметиката Colway съдържа признатите от потребителите растителни екстракти, соеви фитоестрогени и рибен колаген. Тези съставки причисляват Colway към най-ексклюзивната козметика в света. Нека да видим и продуктите от тази серия. Дневният крем е уникален в световната козметика крем с интензивно увлажняващо и витализиращо действие. Придава необикновена живост и еластичност на кожата. Нощният крем в съчетание с натуралния колаген демонстрира обективно въздействие върху бръчките. Той ликвидира дебите и омекотява дълбоките бръчки. Интензивно увлажнява и подхранва кожата. Други два уникални продукта са пилинга и тоника. Фирмата е помислила за всичко, за да има пълен ефект на действие. Е разработила и хранителната добавка Ловита. Само две таблетки на ден са напълно достатъчни, за да хидратира най-дълбоките слоеве на кожата. Тя поддържа кожата отвътре, като я прави гладка и еластична. Други два уникални продукта са антицелулитен серум, който намалява видимостта на протокаловата кожа, и колагенът е гел за изнимане на лице. Той осигурява на кожата подходящо подхранване и навлажняване, като изключва възпалението и раздразнение. Фирмата е
е помислила и за времето, което една жена прекарва при козметика. Както всички дами знаят, то е не по-малко от час. Точно за улеснение на дамите е създадена и комплекта за домашна и омофорезка. Това е авангарден продукт на Колуей. От най-висока световна класа, с неочаквано бързо и видимо действие. С домашния комплект за омофорезка, Колуей обвежда клиентите си в клуба на елитарната косметология. Искате ли да имате тези продукти? Аз със сигурност ги искам, защото вече познавам ефекта им. Те наистина правят това, което се казва, че правят. Имат и още едно предимство – достъпността. Можете да ги поръчате чрез фирма Colway, която е единственият представител на Inventia Polish Technologies за България. А при по-голям интерес можете да се обърнете и лично към мен. Благодаря ви за вниманието.